Първото нещо от статичното положение. Аз следя за твоята самочи и ти първо отпушват основно положение. Напред, отзад, така че не съм ме извадиш от това. Не е бавно, не съм ме водиш от това. Опитай се единството, което направиш, ще бъде просто да се засечеш. Не се опитвай да пресечеш нещо. Само пред и, че, и. Само един, няма да се бъдеш. Само тяга. Тяга. Да, не е само тяга. Не, виж, бухни. Търси на пода с задължително стрекяване. Търси на пода задължително, обаче с шайка, с включи. Не е така. Търси на пода, не е този край. Трябва да е правилния край. Нормално и един или други спрямо това, на кой има по-дълго, да не величавите. Сничавате. Като ма дъбнеш, нормално един е кратък. Разбираш се? Като ма дъбнеш също, като бутнеш. Може аз да дръпна и ти да дръпнеш с това крак на мамо страда. Няма как. А ти ще караш. Не, стой, началото се пише, защото е по-сложно като това. Затвори очи и просто опитваш бум. Да, ето вижте, букнайте тук на нас. Имаш крак. Търси леви. Добре, ще се казва. Търси леви. Леви, търси леви. Не. Няма да прави се да търси. Търси леви. Търси леви. 10. Да. Кой ще трябва? Не връщай, като се изправи се. Изправи се ли? Няма да стоиш. Как? Изправи се. Добре. Да се заработи това рефлекс. Се запази равновесие и стабилност. Като намирайки ги, трябва да застане в стабилна позиция. Разбираш ли? Така че ако има последващо бутане или дърпане, вече да сме готови. Значи, буташ му веднъж, след което още веднъж от същата посока, само че дали ще е бутане или дърпане, няма значение, но от същата посока. Давай. И дърпаш. И ни буташ. Тоест аз съм намерил опората вече. Разбираш? А не, просто някак си като ме дърпаш пак да тръгна на някакъв. Това е смисъл. Отпред или отзад няма значение. Буташ и дърпаш това. Мъж се посоки. Аз знам с дърпане и бутане от всички посоки. Затваряш си очите
и да търси веднага стабилна позиция. Връща се пак. Пак се става неподготвен. Малко настрани. Пак трябва да търси при всяко бутане да се опитва да не отлита много далече и да намира сложението. Просто имаме едно бутане от тук, от там, да го изненадаме. За да има готовност. Ето пример, затварям очи и седя спокойно.